Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Асен Петров се интересува от това дали някой от марките в световния рали шампионат няма намерение или изобщо евентуално влизане във Формула 1, като Citroën, Peugeot, Ford и Hyundai. Каква перспектива може да има в едно подобно развитие? Честно казано, нямам подобна информация. Знам, че разликата в престането, в инвестициите, в погледа, който ти имаш към Формула 1 и световния рали шампионат и изобщо останалите дисциплини е много голяма. Не случайно Volkswagen толкова дълго, толкова внимателно подготвяха своята така програма за развитие в Формула 1. Спомняте си кога бяха в световния рали шампионат. Не мисля, че може да има изобщо в близко бъдеще едно подобно участие, макар че никой нищо не се знае. Самите ръководства на тези компании са настроени в една друга посока, специално примерно с Peugeot Citroën. Peugeot ще участва в състезанията с хиперизлежливост за следващия етап на развитие на този тип техника. Те участват в Формула 1, нали, с Ferrari, реално цялата групировка Stellantis няма особено значение или особена възможност да влизат с тези марки в Формула 1. Това не е едно време Peugeot беше съвсем отделна компания, която се опитваше да влезе в Формула 1. Ford по същия начин, Ford, когато беше Джак Насър, аз никой няма да забравя на пресконференция преди много-много години, който той казваше, ма как може Ford да не участва в Формула 1, това е едно да има състезание по бръснене и жилет да не участва в него. Такива вече програми, такова развитие няма. Сега може да има обмен на инженери, на ръководство. Последния пример в това отношение е, че вероятно шефа на френската Гранд При и преди това на Макларен Ерик Болие може да стане шеф в Хюндай в световния рали шампионат, но това няма нищо общо с едно подобно развитие. Формула 1 е много ограничена. Знаете, че големия спор сега дали да бъде прият още един отбор в Андрети или да не бъде прият, при какви условия, плащането на тези високи такси. Мисля, че влизането на Volkswagen с Audi и с Porsche е достатъчно голяма новина за Формула 1, при положение, че те запазят Мерцедес, запазят респективно Ферари, нали, с цялото обкръжение от компании, запазят Алпин, Рено, Нисан като някаква групировка, ако щете, и така нататък, и така нататък. Хонда ще остане до 25-та година, макар и индиректно с производството на компоненти за задвижващата система на Red Bull и така нататък. Мисля, че далечни са тези перспективи. Формула 1 просто сега трябва да изгради една визия за това да продължи да бъде атрактивна за автомобилните компании от гледна точка на автомобилния бизнес. Нали, с синтетичните горива, с разпределението на енергията, която идва на 50% от електрическата част и на 50% от двигатели за вътрешно горене. И това са перспективите. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.